Вторник, втори бранч. О, Гучи. Хей, брат, какво ста? Отдавна не сме се виждали. Дай да наваксваме направо. Ага. Каква яка вдъхновяваща книжка си намерих, човек. Ага. Така, да видим. Обичайте малките неща. Някой да правим в бизнес. Окей. Бъди щастлив всеки ден. Ако си купиш яхта. Приемайте близките такива каквито са. Ако има тлъста швейцарска смечица, може. И какво? Нещо ново сте? Да, взех си едно ново... Ферари! Не. Да, ама аз взех си тук една нова чанта. Дизайнерска чанта. Не, раница. Маркова раница. Не. Да, ама се качих на един самолет за... Дубай! Не, Варна. Да, ама беше първия път. Знаеш колко време не съм летял с самолет, човек. Голяма работа, Всички пътуват с тях, не виждам какво толкова специално. Да, ама много подобрение последно време. Започнах да тренирам редовно, почнах тук да си поставям лични граници. Боринг, тъпо. Да, ама... Какво се случи, бе, човек? Какво се случи с тебе? Ти беше най-голямата молкува ever. Си се. И то не към по-добро. Все едно дори не мога да те разпозная. Аз не съм те виждал от 2 седмици само. Просто не мога да го поверя промяната. Ама аз прегърнах... Ама аз прегърнах промяната на позитивното мислене при его. Няма бот! Не! Има бот, Хасо! Какво? Бот, Хасо! Чуме правилно. Тази малка книжка превръща всичко в трескава мечта. Чудесно е. Това е истината. Тя говори на вътрешната ми душа. Все едно някой разбира за първи път моята крехка същност. За първи път. Ever. Да. Ever. Пич. Изслушай ме. Работи. Просто ми кажи нещо и ще ти дам пример. Окей. Живота е страхотен. Заграбене! Приятелите се спотяват в трудни времена. Seriously? Да. Едно коктейлче, Спотяват се, да. Да ти пъхнат нож, гърбо! Не е малко това е драматично, а? Ще ти кажа с едно драматично! Ще ти кажа аз какво е драматичен! Седа тук и слушам това New Age, тути, фрути, глупостите ти тук цял ден! Пич, минаха 5 минути от как се видяхме, бе! Това са 7 часа на Марс! Просто не мога да издържам повече тия глупости! И слушай ме, още най-късно за теб!
Твоята беше моя г***а същност и тази книга. Всички можем отново да бъдем заедно. Отново да бъдем епични, както доброто старо време. Буквално от преди 3 седмици. Признавам, че аз загубих моето моджо в консуматорството, но всичко се оправи. Това ми помогна, тази книжка ми помогна да видя истината. Да бе, ама... Няма окей, няма да. Да, бе, добре, ама окей. Окей, ми добре, какво ще кажа за тази сентенция? Ако приятелите ти са самовлюбени пънове, тогава... Тогава ще ги сменим с някой мега як. Инга! Чакай. Опа! Стой! Ох, трябва ми нещо. С малка книжка говори на моята душа. Осъзнах, че просто съм задник и това е доброта. Да, бейби. Знам, че ме разбираш. Имам лепкави страници. Гошко пававнико. Кой е лоша момче. Yeah, baby. But hustle. 19,99 само тази седмица. Промоция. Yeah. Качеството е гарантирано. Оп.